Вътре стоят, аз съм Сара Клин БГ. И тук сме в Румъния Ро. И румънски сервер. Тук е минигри. И съм на Skype. Винаги ма събра на Skype. Молете се да не рипна. Да, Айганка! Плак, хака! Това май би. От този сървър, какво да очакваш от тия хора с хака? Да, наистина. В този сървър има много хакери. Да. Да, идиме на никакъв друг минигра. Тук, като виждате, ще направя ревюто на канала и един друг клип. Където са билдихме и пак погледахме скайпите. Айде да видим. Това е фенс, не, скайблок, не. Пак, дайте пак кога. Аз, ако не са сменили първия, тогава не са. Супер. Аз съм го минал. Хриси, помниш ли, че бях го минал един път? Да, започва си един път. Да. А ти са, там са кюли си. Чакай, там има никакъв. А да не е умне. Да. Ако И ти банах. Чакай, релоудваме чънковете. Местото един свят. Тук е всяка самъца, но... Тук е Христо и ти. Не знам, ще се гледате. Не знам, аз... Даже първото вече не мога мина. Не, наистина вече Христо не мога мина първият. Вау. А в ПП България се опитвам да мина Съмпа. Да, знам го. Кой ти да не си го минал? Не, кажи ми, че не си го минал. Всеки аз цял да го мина, ама... Героя ми такова. Случи се. Огорня. Си... Това само там са пречи, бе. Сега го минавам. Пау. В къщата! Пребействие Евак. Искаме да пева. Ти на Skype PvP си, нали? Не. На кое? Пак кога? Окей, аз се регистрирах с един човек тук. Ела тук, двамата да го минаваме. Аз ще влеза в кит PvP. Защо? Да. Защото е готино. Само да дойде. Мен не са го отпреди. Никакъв код там се качи. Искам Мен кит PvP-то ме е кефи. Нека се качи там при ония летястия. Искам аз също. Бам. Иначе добре, готин сървър е Румъния Ро, само където има много хакери. И после банват нас. Да. Не си ми хак, де. Добре, че на мен не ми се е случвало така да съм без хак и другите да ми викат хак. Вау. И само да им показва аптатата си. Добре, какъв беше този хак, Че даже днеска споделях на един админ. Аз в момента видях и само да ви споделя на вас. Да ви показвам. Все пак снимам. Че аз не съм хак. Да, и аз не съм хак в момента, ама някаква забелязах, че е хак, аз едва си спих супата заради нея да се редженна. Аз тук отзади опитвам да ударя нинза. Баки хака! Не, стой да не си сме. Мен на кит PvP ме кефи Snowman и танк кит. Да, нищо, че и Snowman, но... Мен и нинзата. С нинзата може да стане с нинзата. Мен и онзи Пайро ме кефи. Да, може да се. Ти ги подпалваш. Удряш и подпалваш. Аз събора с нове. Лесно правиш. Пум. Значи... Аз се регистрирах с някакъв с много странно... Кой си много удари това, бе? Wordfire. Удари го и хич не го удари всякаш. Амчик много пак как. Ако видиш един Wordfire с малко странно написано име, това съм аз. Защото това е единствения скин, който намерих. Прав. Аз тук обичера си с много мен. И как го буснах този? Нео, беги. Това Нео.
Той е хакър, че хора, нали виждахте, че го удря от един блок, даже по-малко. Чакай, мече кафе. Сак не вижда. Не, махайте се, не. Фъки са. Плагиат, ти снайпваш ли? Вой. Лапер. Чакай, ти ли с това? Стот почна, вой. Рипна. Ай, някакво момиче ми се изпречи пред главата и я хедшот. Рипнах, хора, рипнах. Не, аз... Убих Свордсман. Аз тук убих някакъв. И ба се готов. Сега няма да ми викат, но не може да уби с един пирен. Бати, куквата дива. Дива, Не. Ще умра. Ти как да знаеш китовете? Ако да, сега не я удари. Вой, той Пайро направо скочи ей така се едно. Пайро си каза йоло и направо вместо да побегне остана и се бие, обаче умря. Вой. Бати, тя ама аз бях ти и ме удари. Аз ще съм Сноуман, защото той е бърз. Аз съм Сноуман. И аз се и така се... Видяхте. Видях слога на нинджа. What the Фук. Сега съм ли убийц. Бас от нинджата. Да опитаме да се намерим. Аз не намерих, ама чай. Нека не видим майна. Да бе, нинджите, тъпите. Кажи ми, тук до мен има някакъв Аз съм от задната част на мапа, обаче имам лък и мога да застрелям. Видяхте. Вой, къв този е? Таста уби. Идвам бързо. Браво, баси хака. И тебе ли тоби? Да. Къде си? Аз успях само един път да ударя. Хак. Айде, аз ще съм нинджа. Един път пък да се пробвам.